Collection. Добър вечер на всички заподозрени тази вечер. Аз съм Миленита и тази вечер съм главен следовател на очната ставка, която Kia Sportage организира, за да разпознае бъдещите си фенове. Значи ще карам по бързото производство, искам набързо да ви прочета правата ви във връзка с новия Kia Sportage, който вече видяхте навън. Имате право да го карате в града, имате право да го карате и офроуд, имате право да, като го карате, да се наслаждавате на това колко широко скроен е той, а в същото време е изключително компактен. И накрая имате конституционно признатото право да, което има и всяко човешко същество, поне веднъж живота си да карате истински 4 по 4. А защо следва да упражните това право именно чрез новия Kia Sportage, ще ви разкаже господин Иванчев, изпълнителен директор на Kia Motors България. Благодаря ти, Миленита. Първо, добре дошли на всички. Много ми е драго да ви посрещна с добре дошли тази вечер. Както знаете, ние обичаме такива партита да правим за представянето на всеки един от нашите модели. Всеки път е много готино и както виждам, тази вечер настроението е супер и предполагам, че няма нужда да се впускам в много подробности за това какъв модел точно е Sportage. Сега мисля, че всички от вас си спомнят стария Sportage, който преди 10 години направи малка революция в сегмента на малките джипове, ако така мога да ги наречем и както са популярни сред хората. Наистина, по това време това беше един от най-интересните автомобили и мисля, че много хора успяха да имат съприкосновение с него и дълго време се наслаждават на неговите качества. Но това време беше все пак преди 10 години и беше време новия Sportage да се появи. Инженерите от Kia имаха много трудна задача с новия Sportage, а именно да направят една напълно нова концепция автомобил, който по същество не само да бъде джип, да има качествата на истинско 4x4, а и да може да замести вашия обикновен автомобил, който карате всеки ден. Това значи, че новия Sportage едновременно има комфорта на вашата лимузина, има интелигентно 4x4, което ще ви отведе наистина навсякъде, и има функционалността на един миниван. Вътре разположението наистина е чудесно и пътуването с него е леко. Много от вас вече успяха да го карат, да направят тест-драйв и наистина да разберат, че това, което Kia е направил, е чудесно. Ние се радваме, че имаме възможността да го представим и да го продаваме в България. Така че желая ви приятно изкарване тази вечер, много приятни емоции с музиката от нашото CD. Благодаря на Миленита. И до нови срещи, до следващия модел. Приятна вечер! Благодарим на господин Иванчев. Искам само да ви представя, преди партията да започне, и основните подбудители на купона тази вечер, които са 4 рецидивисти в хаус музиката, по-известни в тъмните дискотечни среди като DJ Ясен Петров, DJ King, DJ K и DJ Sub, които бяха призовани и осъдени да направят компилацията Kia Sportage Collection, която след малко ще чуете, промоцията е тази вечер, вдъхновена от, това трябва да го прочета,
от електронно управляемата система, която разпределя мощността върху всяко едно от колелата на Kia Sportage. И други екстри и така, забележителности, които предлага този модел, вие всички ще го видите навън и тепърва ще ви откривате. И аз ви пожелавам много да се забавлявате на партито тази вечер с компилацията Kia Sportage Collection, с автомобила. И сега спирам, тъй като всичко, което кажа от тук нататък, знам, може да бъде използвано срещу мен. Благодаря. Купона почва.